Studio Altin TV. Barar gün barar gün mesaya akana buri oy kaza kamu kil pedaya pedade pe paler sarine barar gün barar gün mesaya akana buri oy kaza kamu kil pedaya pedade pe paler sarine. Studio Altin TV. Kaya sen
едно. И много специално за младушенците. Дай друго интро, бате. Familia,
всичките са точки за музиката. Е-е-е! Още да е те фамилия са окенена бешаво нелса. Студио Алтин ТВ. Азербайс, ръцете горе, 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 парите горе, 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 от амуна. Джунка, джунка, рака, ту-ту-ту-тум, джунка, джунка, рака, ту-ту-ту-тум. Аха, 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 и много специално за Еминето. Ове са сте, само за Холандия, ове, от Нарън Битин, фамилия са на Гелси. И дава 20 точки. Яша, яша! Джунка, ка, джунка, рака, ту-ту-ту-тум. Джунка, ка, джунка, рака, ту-ту-ту-тум. Аха, аха, аха. Яша, яша. Аха, айде, текенен. Сари, амала. Айде, текенен, а. Сари, амала. Оту, сори, ме, сора. Чому дио ми кедо, а верни што на кедо. Яша и три паша, кале, кале. И много сте само, и три си фамилия са на Генсин. Ай, са на Генсин, айде Коландия. Яша и три си, Яша. Ове са с тобо прав, 20 точки, 30 точки. Весела, весела, рушто, рушто, рушто. Яша! Соно! И по поручка продължаваме с Кичека. Жена ми е богина, тя е моята сила, моята касиерка, нали сещаш? Жена ми е богина, тя е моята сила, рам. Ра-па-па-па-ба, ра-па-па. Парите ми складина, за веки половина. Рам, ра-па-па-па-ба, ра-па-па. Жена ми е богина, тя е моята сила. Рам, ра. Още 20! И ти си бити фалиня с нагенси. Табула! И никога не съм се правил тарикат. Нищо, че от всички той е най-богат. Никога не съм се правил тарикат. Нищо, че от всички аз съм най-богат. I love you, I love you. Малгава, малгава. I love you, I love you. Малгава, малгава. Шоу, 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 Йоша Криска! Веруме и зени бити фамилия с нагенци, везеникне! 20 точки! И продължаваме за цялата фамилия специално! Хали, хали! Жена ми е богиня, тя е моята сила. Рам, ра-па-па-па-ба, ра-па-па-па-ба. Рити ми складина, за веки половина. Рам, ра-па-па-па-ба, ра-па-па. Жена ми е богиня, тя е моята сила. Рам, ра-па-па-па-ба, ра-па-па-ба. Рити ми складина, за веки половина. Рам, ра-па-па-па-па-па-па-па. О! Ha-pa-pa-pa-pa, mi cosi da tulian. Ram, ra-pa-pa-pa-ba, ra-pa-pa-pa. Zenik ten bitin čošuk tarafu na Genshin. Hajde, prodolžavame. Za majkata specialno, za bulkite, za sinovete. Ram, ra-pa-pa-pa-ba, ra-pa-pa-pa-ba, ra-pa-pa-pa-ba. Čok ter dim marčo, oda bulja. Čok ter dim marčo. Çok derdim varsa, çok.
Studio Altin TV. Bir roman böyle omurtaşka, setonla gaydişka, sasuçan setona çerdi.